Днес ще готвим боб, но не какъв да е, а най-вкусния боб, който някой някога е правил. Как знам ли? Аз съм фен на боба и съм ял къде ли не. Тази рецепта е най-вкусната. Да се върнем към рецептата. В студен тиган слагаме бекона с малко зехтин и загряваме. Тигана е студен, за да се стопи мазнината, а не да запечата месото. Подправяме месото с сол, червен и черен пипер и когато е готово отцеждаме, за да остане по-хрупкаво. В същия тиган запържваме лука, добавяме към него боба, водата, както и течностите от месото. Оставяме да заври и добавяме и месото. Правим застройка на боба с 2 яйца при спрян клон, за да не ври. Не трябва да ври, за да не се пресекат яйцата. Доподправяме с чубрица и самардала.